Литекс победи с 1-0 Славия като гост в първи матч от 27-я кръг на А група. Гостите от Ловеч започнаха двобоя по-активно и в 13-та минута Дока осигури добра стрелкова позиция на Еленкович, но капитанът на Литекс стреля неточно. След половин час игра вратарят на Славия Емил Петров не се намеси по най-добрия начин при центриране и топката попадна в Петър Занев, който също не оцели целта. В 32-та минута Янев качи топката на главата на Бодуров, но и защитникът на Литекс не намери очертанията на вратата, пазена от Петров. След почивката шампионите продължиха да диктуват събитията на терена и в първите 4 минути пропиляха две чисти възможности. Първо Занев центрира отляво, но Светло Тодоров пропусна да се разпише отблизо. Малко по-късно защитата на домакините изпусна Дока, който по чудо не успя да прати топката в мрежата на Славия. В 59-та минута Литекс все пак стигна до така скъпоценното попадение. Защитникът на домакините Виктор Дениран си отбеляза автогол, след като преди това Момчил Цветанов бе стрелял към вратата на Петров. В 72-та минута гол на Жуниор от Славия бе отменен правилно заради засада на бразилеца при паса на Божов към него. 4 минути по-късно Жуниор пропиля най-чистото положение за тима на Емил Велев, след като не съумя да преодолее вратаря на гостите Винисиус. Краен резултат Славия Литекс 0-1.